втори тур. Само да видим кои отиват на втори тур. Че най-много има Райан Азариан, 68 първо. Първо Райан Азариан. И Андрей Цеков, 67, един по-малко. А иначе на трето място, с 51 за Петър Петров е с 47 на четвърто и най-малко е вашата, всъщност не е Николета Кузманова, има 49. Всъщност, и не само първите двама. Да, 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 да. Значи Рая и Андрей. Уважаеми колеги народни представители, след тук краткото събеседване с отдела на най-много гласове за е госпожа Рая Назарян, 68. На второ място е господин Андрей Цеков с 67 гласа за. Това са двамата народни представители, кандидати за председател на 51-то Народно събрание, които отиват на балотаж. Така. Моля? Да. Уважаеми колеги народни представители, бъдам втори тур на гласуване на балотаж. На първо място господин Андрей Цеков. Моля, приехме процедурни правила, ще ви моля. Моля режим на гласуване. Господин Андрей Цеков. Моля, прекратете гласуването и обявете резултатите. Гласували 239 народни представители, за 68, против 86, въздържали се 85. Предложението не е прието. На второ място подлагам на гласуване госпожа Рая Назарян. Моля режим на гласуване. Да, ще прекъсвам. Повинча. Половин час ще припустим и ще ги съберем. Моля, прекратете гласуването и обявете резултатите. Гласували 239 народни представители, за 68,
против 121, въздържали се 50. Предложението не е прието. Заповядайте, господин Иванов, за процедура. Така, колеги, влизаме в познатото от 3-4 парламента на сам състояние на патова ситуация, в която изглеждаме изключително нелепо в очите и на българските граждани и на журналистите, които с удоволствие обясняват колко сме неспособни дори да започнем работа. В една такава ситуация веднъж се беше намерило решение в един от по-предишните парламенти и решението е следното, което го предлагаме ние. Временно за председател да бъде избран най-възрастния до момента, в който се сформира мнозинство, което съответно ще си избере председателя, този, който е временно ще избереме най-възрастния да продължи да води, ще си подаде оставката. Това ще ни позволи от една страна да си конституираме групите, парламента, комисиите и да се водят нормални разговори между парламентарните групи, каквито до момента не са водени за евентуално мнозинство. Това ще позволи и на президента евентуално да задейства и процеса на раздаване на мандати. И освен това няма да изглеждаме като пълни идиоти, каквито обикновено изглеждаме, когато отказваме да направим нещо такова. Вследствие на това сега искам от името на нашата парламентарна група половин час почивка и моля председателя да извика на председател съвет или на достатъчно, как кажа, отговорни хора от всички политически групи при него в кабинета за обсъждане на създалата се ситуация. Благодаря ви, господин Йорданов. 30 минути почивка и моля представители на всички политически партии в парламента, в председателския кабинет. Благодаря. 30 минути почивка.